следващите минути от нашето предаване ще говорим за това каква ще бъде 2011 година според звездите. Много ми е приятно да представя гостът ни днес, Мариана Добранова, която работи с нас от доста време. Здравей, добре дошла. Здравей, много ми е приятно. Това е първото спортно предаване, в което гостувам, така че за мен е така малко преповдигнато като настроение, особено за българския спорт, когато пък трябва да говоря съвсем, защото това напоследък са единствените хора, които ни карат да се чувстваме удобно с това, че сме българи. Така че поздравявам те за доброто предаване. Като си помислиш и сравниш 2010-2011 година, какво казват звездите? 2011 по-добра ли ще бъде за българския спорт? Надявам се да, защото следващата година, 2011, като цяло ще бъде много успешна за абсолютно всякакъв вид спортни прояви, защото планетата, която отговаря за спорта, Юпитер, преминава в знака Овен, който пък като цяло се свързва с всякакъв вид активност и спортни прояви, така че бих казала, че това е годината, в която ако не се случат някакви спортни успехи, не знам кога ще се случи. Чак след 12 години, когато Юпитер отново ще премине в знака Овен и разбира се, цялата година ще бъде по-скоро успешна за индивидуалните спортове, защото зодиакалният знак Овен пък от своя страна символизира и всички индивидуални спортове. Бих посъветвала всички спортисти, всички любители на спорта, които ни гледат, да обърнат внимание на това, защото това е изключително сериозно. Нещо повече, Юпитер е планета, която отговаря за късмета. Така че спортистите наистина да се стягат, особено пък тези, които се занимават с индивидуален спорт. Доколкото съм наясно, ние българите като цяло сме малко по-силни в индивидуалните спортове, така че в този смисъл това е много добра новина. Спортната история на България точно това показва, че ние сме силни в индивидуалните спортове и напоследък много в единоборствата, тези с които са сила. Защо така според теб в народопсихологията или в звездите се крие отговора на този въпрос, че по-трудно се сработваме, по-трудно в колектив, по-трудно се получават нещата? Ще ти кажа, това е, може би, произлиза от факта, че България е под знака на Козирога. А Козирога е този знак, който се свързва преди всичко с управлението, до голяма степен с деспотизма, с желанието да се налагаш, с желанието да бъдеш лидер. Така че това най-не е да участваш в колективни игри. И на нас в народопсихологията по-скоро ни е заложено всеки да си е прима балерина, всеки сам да си бъде сам по себе си и в резултат на това се получават тези добри резултати в тези спортове. Разбира се, хубаво е всички, които се занимават с колективни спортове, това да го отчетат като свой минус, защото той е като телевизията. Ако не разбереш, че участваш в колективен спорт, няма как да получиш добри резултати. Особено това се отнася пък до голяма степен до футбола, защото там пък съвсем нещата наистина трябва да бъдат много добре стиковани, но и за всички колективни спортове. А колективните спортове са по знака на Водолей, защото този зодиакален знак много добре комуникира с обществото и с групата като цяло. Така че, знаеш, по-голяма част от изявените спортисти в колективни спортове, особено футболисти, пък са родени по знака на Водолей. Стоичков, Бербатов и още други, ако се заровим така по-дълбоко. Та в общи линии на тях, може би силната страна им е тази, че те успяват добре да разберат екипа и да направят всичко за общата цел. И те самите да се изявят. И във волейбола е така, това е най-силният ни колективен спорт. Имаме 2-3 единици, които в индивидуалните класации бият и се напред, но като отбор тази 2010 се бяхме заковали на 7-то място на световното първенство, световната лига. Волейбол сме имали повече успехи и ни се е искало повече. Индивидуалните спортове ти каза, че имат шансове сега нашите състезатели да имат успехи. Идват ли спортисти да се съветват? Случва ли ти се с теб за даден определен ден и година? И можеш ли да бъдеш точно, ако това стане така, например, тръгват на световно първенство? Това наистина е много забавно, защото случва ми се да правя колективен хороскоп на един отбор. Няма да кажа кой, разбира се, защото голяма част от спортистите са така много
праволинейни и не са склонни много да вярват, но пък има и такива треньори, по-така сантиментални. Та на цял отбор съм правила такъв годишен хороскоп, което е много забавно, защото трябва да се отчитат от една страна всички индивидуални качества на по-изявените спортисти, лидерите, да, и в същото време трябва да се отчете пък и времето, в което е създаден отбора. Но това си е крътовска работа. Обикновено, когато наближи европейско или световно първенство, много хора почват да питат, можеш ли да познаеш резултатите. Мога да, ама примерно ти представяш си колко много хороскопи трябва да разгледам и да ги съотнеса към общото цяло и към противниците в същото време, което няма по-добре да заложат я на късмета си, я на качествата си всички тези спортисти. Не е коректно да се прави така, но иначе спортисти като цяло, тези, които са по-склонни да вярват в астрологията, са тези, които участват в спортовете на защитата. Такива по-бойните изкуства, защото те пък са по знака на рака и на риби. И в общи линии те са по-така и емоционални. И от друга страна в тези спортове, знаеш, трябва човек да е по-интуитивен. И там това наистина им помага. А също така интуицията много помага на всички спортисти, които се занимават с борба. Знаеш, че миналата година имаха доста успехи. Това се дължеше на факта, че Юпитер, планета на късмета, която сега преминава в знака Овен към индивидуалните спортове, беше в знака Риби, който пък отговаря именно за тези по-интуитивните спортове. Аз лично така в няколко хороскопа на борци съм успяла да маркирам, че те имат изключително такава силна интуиция и изключителна сетивност към противника, което не можем да кажем, примерно, за спортистите, които са в тези партньорските спортове, които са по знака на Везник, като бокс, като тенис. Това е нещо съвсем различно. Ето виж, в астрологията също се разделят така по най-различни принципи всички спортове. Предполагам, че това е интересно и за твоите зрители. Както казват, понякога имаше ден за някой състезател, за определено състезание, когато е стигнал световен връх или нещо такова. Но в този ден той е определен за определен човек. За другите не е така. Могат ли точно преди състезание спортистите да решат дали този ден и това ще им помогне или ще им попречи? Защото ако показателите не са добри и ако това се вижда и ако те го разберат, дали ще обезмисли усилията им на този състезателен ден? Много хубав въпрос. От една страна е добре да се съветват, защото това по принцип на тях би им дало и увереност, и смелост. Но пък от друга страна, датите, в които се слагат спортните турнири, не зависят от тези спортисти. Те не могат да ги променят. Така че ако се види нещо неприятно в съответния хороскоп на съответния спортист, това би било некоректно от страна на такъв като мен, професионалист, да посъветва някой, че не му е добра дата или по-добре се направи на болен. Нали? Това не е сериозно. По-скоро не бих ги съветвала преди такива двубои, които не зависят от тях, да се съветват с когото и да било, защото може да им подейства и деструктивно, особено пък ако имат по-така лабилна психика. Като цяло спортистите всички, особено тези в индивидуалните спорт, те са бойци. И е по-добре да мислят по-позитивно, разбира се. Ще ни кажеш ли така по зодиите, те сами ще разпознаят кой в коя зодия е, какви са шансовете за 2011? За 2011, добре. Започвам, разбира се, с най-успешните, родените по знака на зодия Овен. Те са успешни. Защо? Защото, както вече ти казах, планетата на късмета премина през техния знак, ще остане почти цялата година. Затова овните да се стягат и всички, които се занимават с индивидуални спортове също.